И така, здравейте хора, аз съм Джиджи Божидар, добре дошли в новото ми видео. Както виждате, днес ще снимаме на Brawl Stars. Ще снимаме само на соло и на дуо, така че да. Също така, преди да започнем с видеото, ударете по един мощен лайк, подкрепа и също така се абонирайте, но с кампанка, за получавате известия от моите видеа. Добре, хайде, нека да започваме с видеото. Така хора, повтарям, пак ще е само на... видеото пак ще бъде само на соло и на дуо. Какво се занимавам аз с този Пайпер? Да, какво се занимавам аз? Какво да се занимавам? Ах, как искам да я убия. О! Много е лут. Дали ли тя си го пусна? Майко. Айде, рип. Деде? Що Пайпер винаги иска да ме... убие. Добре, скучна част. Добре, тук е нещо се бият, я да ги видим. Споко, споко, споко. Добре, тук е нещо се бият, я да ги видим. Ей, тук ще застана. Ех, искам да и влеза, бе. Какво стана? Да. Трябваше да кажа скучна част. Ау, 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 ау. Страх ме. Ну! Уа, човек, ти сериозно ли? Ти сериозно ли? Ти базикаш ли с мен? А, не, човек! Ей, второ място за начало на клипа. 50 монета. Остават ми 800 до... Ей това, ето. Ей това не го сочвам. Между другото, отключих ей тази звездичка. Много готино. Така, продължаваме с долуто. Редуваме ги. Докато не направим победа на едно от тях. Нещо ми се разцъква прима. Не знам защо, но ми се разцъква. Не знам защо, обаче от кутиите не ми дава бул. Аз искам да си го апдейтна на 9-ти пауър, за да им... скоро имам стар пауър, ама. Не се знае дали ще е скоро. Да. Ел Примо срещу Ел Примо. Кролчето има. Тук има кролче. И добре, бе. Тика, тика много дразни. О, добре, ламаме. Е, да, да, да. Човек, кара стига. Е, да, бе. Ма защо? Това не е честно. Пишете в коментарите дали това е честно. Аз не мисля така. Добре, че са двама.
Лабиринта вилку. Да, да. Наші сіброхи стоїть там. Ніщо не править. Осі мислі, чи в храсті тут. Да, всегда вилкиці в храсті тут. Ох, ну пч. А тут йому някой. Да, тик, чи то він естественно, чи ще направи нещо. Но съм риб! И последната секунда. Спокойно. Ти уред ли си? Бог. Няма, бе. Може много лесно да изнася, ли? Да, бе! Той ще се хилне! Махай се! Естествено. Гати нупчета. Бро, как може да е такъв нуп? В смисъл... И сега ще видите как се играеш с Брок. И то на соло. Ето сега, хора, вижте как се играе с Брок. Точно така се играе. Който е по-нацелил, бе, моя? Пет години. Най-сетне. Малко да се пазим от тарата. Тя бяга. Оп. Ха, 1500. Стабилно. Фуел. Добре, добре. Не! Ботон, няма как да не се намеси. А тук просто стана мелен. В принцип така се играе, но просто тук стана голям мелен. Ботон ме излами. Няма се какво да направи. Да. Wi-Fi ми спира просто... Не знам. Да не снимам. А так. Добре, софата, сега ли намерил? Добре. Забравих да кажа, може да се абонирате за Бобо Фортнайт. Качва честичко видео. Стримва на Фортнайт. Снимай на Brawl Stars. Ако някой се интересува от Brawl Stars. Така ли ще стоим през цялото време, а, Биби? Така ли? Така ли ще стоим? Просто си ги... Такова е. Така ли ще си играем? Така ли ще си играем? Биби, моля те. Боля те. Да, бе, ще ме удариш. Няма да се те целя. Да, и от трите. Няма какво да направя! Просто няма да какво да направя! Няма какво да направя! Е, не, човек! Това не е честно! Това просто не е честно! 5 години! Холт, моля те спри, моля ти се, моля те ще пострадаш, моля ти се, Холт, моля те спри да ме ламиш, моля ти се, стига си ме дразнил,
печага. Поне да взема да дам някакви PowerPoint-ове, луни на нашия. Да. Мечката умря, където са тези кости. И сега за какво го метна тука? Той сега зоната ще дойде и ще ни го размаже. И сега нахалниците. Айде, щом нахалстваш толкова, сега ще умреш, сладур. Ламер мръсен. И така се случва с ламерите. Стига, бе. Много се разврахме, че те боли. Не сме те поливали от година, ама сега чак толкова. Какво бе, какво искаш? Аз ще умра. Трябваше да отида в зоната поне да умра. Не сме рък. Чакай, не сме рък. Рък сме. Естествено. Ай, една последна игра. И свършваме епизодчето. Така, повтарям, ако тези епизоди ви харесват, не забравяйте да им ударите по един лайк. Почнах надолу, както и да е. Ай, не надолу. Барли. Окей, гадинка. Така, също освен да ударите лайк, се абонирайте. Но се абонирайте с камбанка, за да получавате известия от моите видеа. Да. Въобще, ама въобще си нямах идея, че Шелито ще е кемпи там. Ама въобще. Балито, чакай. Нинджа 10. Аз ще го взема от печага. Добре, щом ти искаш. Щом толкова настояваш? Тук... Да. Барито поне е много добро за пипване. А тук няма никого. Точно тези хора, дето ме убих. Същите. Останах на 96. Леле! Не! Какво правиш? Не, нашето Барли е много тъпо, човек! Добре ли, защо сега и се навря? Защо просто не кемпи при кактусите? Еми, който си е тъп. Бай-бай, хора! Не забравяйте лайк и subscribe.